Специални части за борба с безредиците на Хуха в кампуса на Калифорнийският университет в Лос-Анджелес и наредиха на група пропалестински демонстранти да напуснат лагера или ще бъдат арестувани. Това се случи късно в среда, само 24 часа след като на същото място избухна насилие, провокирано от контрадемонстранти, изразили подкрепа за Израел във войната в Газа. Те успяха да нахуят в пропалестинския лагер, събаряйки бариери и замеряйки се с различни предмети, намиращите се там. Сблъсъците продължиха часове, преди да се намеси полицията. Най-малко 15 души бяха ранени, а сдържаната реакция на органите на реда бе критикувана от политически лидери, правозащитни групи и студенти-мюсюлмани. Полицаи влязоха в кампусите на още няколко висши учебни заведения в страната, включително в Тексаският университет в Далас и Фордъм в Нью Йорк. Причината бе същата напрежение и сблъсъци между студенти, подкрепещи палестинската кауза и активисти, които симпатизират на Израел.